Leone. Da? Da, nu, bărbiți. Ai problemi, vezi de unde apărea ele. Ce coitu? Ce coitu vrei în top câtă de aia, gori în zori ați băgat mine. Ce da, simt sau da vali. Că e normal, dar e sigur un 5 grade sau mai glas. Дивът у мина, али от така е? Да, не виждаш асфалта от сили на които съм там с винуича. По материалите, дед има дед пишат. Не, имаме реално, е мое да боцнем и тези големи Шкода Форум он тур.
Да, я не знаю, но наистина популярно за тях. Мотор толкова тръгнал, колко? Тук да, мотор чак толкова с няколко тякерлец. В Австрия имаше много мотор. Той тук имаше и на Италия имаше на Ромбот. Да, няма на Суспро. Да, гледам два на трима са влечени. Имат от тези деца следят на реката. Освен като че пиесат на това. Казател. Този бот е енергиенто бокче. Това да бъде, да бъде редят. Корвета. Къде е тръгнал? Зато и слънце. И сега и Николанд се обравяха горе, а тези туристи явно да ходят преход да прият. Знаеш как мажат с крем по горе? Те са извадили и крем, и деца, рамене, ръце, всичко мажат ми. Морков е една малка ти напред, то не имаш кое значи. Засилих към 80-90, знаеш как гледат лошо всичките. Тук е всичките бавно карат. Да, на 100-120 вече да гледат толкова. Да, зато и гледам на навито 70 плот, за максимум 80-85. На това ми направи впечатление, ти малко като избяга, аз се настъпах надолу и веднага ме гледаха с не добър поглед. Не ми се радваха. Няма ги,